Закуска за 5 минути, айде да си я направим. В една чашка или купичка, каквото решите, смесваме 2 лъжици чия, 2 лъжици овесени ядки, 3 лъжици извара и към 100 мл прясно мляко. Разбъркваме. Който иска, може да си сложи една лъжица мед. Аз очевидно искам. За по-малко от 5 минути оставяте я в хладилника за цяла нощ и сутринта ще имате закуска, която да има фибри, полезни мазнини и протеин. Разбира се, най-важният тейст тест. Вижте как стана като желе малко. Много добро.